Здравейте хора, в днешното видео, което ще игра Brawl Stars на мода Onihun с Едгар. И нека да започваме като цъкаме плей. Така. Този геймът много е як. Наистина, ама понякога е труден. Като стане тъмно на екрана, става тъмно. Така, щит пускаме, унищожаваме робот. Ако тук някой не знае как се играе, абе робото малко прекаляваш, ма. Що? Умрях, как бе? Съживявай се, бе, наш, или като си там. Две, но аз се съживявам, докато се съживявам. Този път няма да ми излъжи. Така, унищожавам го до някъде, освен той да не ме унищожи. Щит. Бегай. Уваля ги. Таз че, какво направи? Не, тази игра просто страхливец, мръсен. Фелнах. Аума, прекаляваш, бе, робот. Ей, този робот. Хора, нали прекалява със силите си робот? Пишете в коментари. Дали прекалява. Ама че... заби се, Миличък, заби. Нашия! Помислих, че е АФК. Така, хайде, унищожавайте го. Аре, бе, нашите. Вижте този с Бо, който се казва... Силно сега ще умре. Няма този път да ми избягаш, Миличе. Този път съм роден да избягвам от тебе. Този път от отбора на ми силно аз ще имам най-много де. Да, Миличък, ако искаш ми избяги, както направи сега, Миличък. Не. Аз просто трябва да имам най-много. Еих! Така, избягвам ги. Аре, бе, не ми лагвай. Щит. Бегай. Сам съм. Поне нашия се съживи. Щитче пак. Браво е, Шели. Тази беше добра, Шели. И как има тя най-много? Аз ли имам най-малко демит Д? Сериозно ли? И също в този епизод ще пробвам новия ми герой, който днеска ми се падна, който е... Само да видя къде е. Мипъл, да, ето го. Разцъках, хубав броулър е. И плей. На Soul Showdown ще го пробваме. Така. Нека да го пробваме. Мипъл се казва, ако не знаете. От Mythic Stars Drop ми се падна. И тук ще е лесно, защото сме с бот.
Взимаме пауъръпчето. Ела ми бе. Чука. Ако не беше това. Само малко съм, леле, бегай. Ако умра от ботове, ще игати излагацията, наистина. Аз не се базикам. Ще игати излагацията, ако умра от... Брат, как умрях от ботове? Чакай. А тук просто трябваше да загрее и затова умрях. Айде още една игра. Просто трябваше да загрее и затова умрях, Просто трябваше да загрея, хора, и затова умрях. Трябваше да загрея. Защото добрите загряват. Много е, лами. Леле. Ах, за малко да умра, брат. Момичета. Изпът няма да ти се получи. Ама че... На ти бе, тук ли бе се скри, Роз? Къде се скри? Аума, къде се скри? Тук ли? Аума, къде се скри, бе? Аз верно къде се скри. Ето къде. Айде. Брат, ко ми става днеска? Брат, днеска ко ми става? Днеска ко ми става наистина? Ако не направя победа с Мипъл, не знам. Просто ако тази игра не е победа, не знам просто. Трябва да се самоубия, наистина. Да се върнем кръвта и атаките. Айде! Миличка! О! Пропуснахте, миличка! Безплатно пауър. Кой ми го? Айде! Открадна ми, миличка. Ще страдаш. Арема! I love it when a plan comes together. Аре! Пътеките! Кой биби ми остана? Оха, пропусна си дъвката или балончето или кото е там. Айде, ти искам тук. Айде, пътеките, бе! Биби! Или кото си там. Айде. И също ще играя с Едгар. Не. Къде е Едгар? Хайде го. Едгар, който ме много купи. Нека да ми кажа, ще се прави, ще се крие по хръсталаците както трябва. Забравих, че това. Бръж, то ми лагва, бе. Ти да ми лагваш пък ти, бе, игра.
Абе, стига да ме лагваш. Аре бе, не ми лагвай. Махиче, не ми лагвай. Да, бе. Брокче. Аре бе, стига да ми лагваш. Сетиха се да не ми лагва пък. Ей, то сърва на Supercell, бе. То сървър на Supercell. Поне не губя купи. Плюс 4. Добре. И това беше хора от мене и чао! Много съм слаб на Brawl Stars.